this is long overdue. Know me and I don't. Стрелял отдавна и по стъпката ти гадна. И коста, хора, хей, хора. Правя се на интересен човек. Аз съм рейндж. Дали? Ай, не, ти малиш. Лъжата човек. И пак ще излъжа, че Гошко пак е с мене. Никога не съм махал от клипчета. Той никога не въобще. Другия път няма. Ей! Май да се справя. Ей, гайс! Аз го ударих то. Шанс. Добре му беше. Защото го... Защото го... Има ли някой въртичката или... Оп! Не знам. Ай! Че си запада е запад. Да. Умееш ли? Защото ти беше добре. Картите! Карти. Картите са Да, картите. мен. Чай да блокна да чуем двойно. Само... Майко, то само изляна и тау и хети. Изляна? Утре си яска работа. Удари на селс. Да. Така се прави. Чашката преля отдавна. Няма е тук пълна до мене. Ей, майко. Не ми стигнаха за дефилски. Карай бе, аз имам. Дай ми го. Имам физични патрони на пистолетчето, ако искаш да ти ги дам. Ой! Ай, дале папе. О, наши Тихо, моля се, тихо. Наши има гама доплер. М9 байонет. Ай, дале. Ай, аз мисля, че е тука, бе. Шуе, наши има М9 байонет гама доплер. Радвам се. Бас, ама е много слаб, наистина. Чакаш волю. Чисто много. 3. Тя се върши много мраза. Те още гол не са дигнали, ми играят с това. Вярвам, че съм 0-2, ама съм си 0-2. Не сме загрели. Няма нищо. Тази загрявка. Шивкас. Няма смеяко 100% от ваше, ама... Ама съм еко. Ай, ти с... Взем си едно 5-7-че. Трябва да форсим човек. Трябва да ги изфорсирам. Искаш ли? Добре, ти си имаш. Така, давай всичко си имаме. Мен даже 300 парлянги ми останаха. Арти саха ми. Имигранти. Па я изхарчах всичко. Где? Мразя някой, като ми даде Марче четвърта по-руски. Пак аз имам 6. Рек. Рек. И то К. Окей. Ти сега 4 викаш, ще можеш да срока по руските или? Душата ми казва, че ще имам 6. И две по-изобразително по музика, по математика, по бой. Аз съм доста ученолюбив. Макора. Като запада е запад, тогава ще съм ученолюбив. Мха. Ой! Махленски далаверки, въртял съм. Ай, много 5-7. Изкарах си етина. Галя. Давай, ръшка Майко, един на ръшка. Бе! И двамата варим с нощица. Това е Гоше. Там. Така, ама аз много ги бъркам. На беса? Мисля. Не, Днеска щях да го убия.
И другия ако искаш сейф, защото нашия на 19 пъти са. Аз ли? Аз ли какво ги правя? В гръб на фана, аз знаех, че он е там. Не от запад тафана. Сега сме Гоши. Запад е запад и западна е. Много викове, но никой не чух. Те си мислят, че... Мислиха, че вали, ама аз плюх. Добре. Смятай какви храчки. На главата, след тренировка стоим на площадката и знаеш коя голяма храчка изплюх, падна му на главата. Така мога да по-бързо се премирам, че почва да... One guy 330 HP and I don't know Последно what his name. един гай или 3 гай? Защото Май стига, че аз тук... Спокойно, сега ги коля човек. Ну, поръш. На баща поне един ще заколя. После Само те- един. Защото запада е запад. Взеха. Калаш. Калаш не пия човек. Ай, няма да знам, ай. Шури май. Чай малко сега. Колко пари ли днеш? Колко пари имаш? Айде. 50. Ай, колата прави, нали съм приятел? Взеха ти го. Да. Вземам ga, шей. Ти знаеш кога вземат тайм кажги. Ще се разредеш. Мама! Мой! Няма, аз седах до него и той има много скол. Чухо сега. Ето не мога да му гледам ножа направо, че канчо. И сега иска да си им някой с ножа съм. Хвали нож имам я. Я имам нож. Чакай, то не моля видя. Гачи кюрайте бурги, човек. Аз съм това. Ой! Какъв то с нож, бе? Бачо! Нашия, не? Да. Гама доплер. Аман, та работа, човек. Аз да бях DMG, не видях нож пред... Кариера! Станах силвър. Всяка игра, вчера видях M9 Bayonet Doppler, чисто нов Fire Serpent, още малко Dragon Lord нямаш. Аз си пича. Шанс. Открамнал е на тяхничи картата и айде. Наша че дропна. Гепи го и форсвай. Той един дроп направи. Добре. Що мен това оръжие ми харесва UMP-то. Аз Дай имам го, пари за UMP. дай твоето и аз ще такова. Имам 5-7. Само. Не съм. Чакай, бомбата видях. Виждам ги на Б, ама на А са те. Чуеш ли румата са? Чуваш ли? Лонга ли са? Шорт, морт, Two mid. айди. One AVP. Сакачка. Никъде бе. Така. Изчакай. Мятам му граната. Влизай му. Пускай. Браво бе. Какво е? Земятка, бро. Браво Гош, хубаво, че го разсеях, иначе. Значи че го убия още по-яко. Това сафари нещо доста ме допада. Ще се го задържа. Вземи си друга гранатка, имаш само две. Така ли 3? Че ли ще ми кажеш? Да, бе! Човек, дали ще успия пак да ги изиса? Тука. Не. Не. Предната игра, човек, 3 ма подминаха и накрая 2 Майко. Не, 2 ма подминаха, аз подминах. Бе, двама ми влизат! Мишки! Червени! Оранжеви! Оранжеви. Така.
Оранжеви, живи. Джеви, не е живи. То пак ма помина, тия битер сървър мяса, човек. Гледай го наша, докато сколпни това, докато стрелни. Чакай, наша ком сабота. Иж го обя, честно ти кам. Нерви ма накрая ме убият заради него. То е. It's a... Ай, стига да кажа честно. Ще видя ли какво е лапата? Майко, се слаби. Човек, то с къде бе? Тук. Нашия На Помпей. запад. Майко. Бе, представяш ли сега му флената да ги застава? Няма не ги биква, бе, не Да, биква. той беква, човек, ако не беше беквал... Майко, та помпа има за ауто, тау. Като един, не знам, хакер ли беше, кой беше, аз се знам сега пенамида и той пат с та помпа. И ми би хетвите там. От 300 метра с помпа мога да застрелям чаша. Бицепсите са ми по-големи от на паша. Виж, ако правим бе, еко, аз съм еко, ай. Ай, едно еко да изиграем, че... Еко, аз съм 5000, бе! Карай, Де си дизер и голяма броня. И после ми вика, що си Соня. Защото мога, имам голяма броня. И го ударих. И още един път го ударих. И го той ударих, много още е. един път го ударих. Че почваш Взех 63 човека. като би ми... Ау! Като би ми, бе, човек, че... Ние човек, дай, тут шак. Марти от телевизора слънцето здраво пече и виждам доста. Ко? От слънцето пече на телевизора ми и виждам този спектър на светлината. Ай, сега. Много е яка, бе. Като котки са. Те нашите па нямат пари, те изроди. Аз имам, давай, Няма купувай, аз бе. купувам, не ме интересува. Давай, бе. Имам Да пари. забили еко, какво ме интересува? Пети песен похабих. Здравей, бе. Ай, аз съм фулбут. Убил. Без мен по сила себе, само аз знам слабо те прави. Ти съм си го направи месец. Къде ще ме подмина? Той не ще го гледа там, ако гледа, кой не гледа. Ау, миналия път бях тук, ще ме проверят. Къде застана? То вече късно. Ай, One guy made. са. Okay, he didn't kill him. Кой е като си? Last Ай, guy пак ми is го взе! nothing. Пак ми го взе! Ще издивея! Ще изтрезнеш. О, АВП си намерях. Флашвам го на нож. На нож, бе! Абе, много си зле, бе. Какъв нож ми покажеш? Абе, не можа го оцеля нашия. Това бях аз. Без искам. Без искам. Ти ли си жълтия? Не, Оранжеви. зеления. Значи не си бил ти. Аз съм котито цайс. Ти си Аз като съм котка. цайсмен, аз съм нищо. Като котка си. Мрррр. Мър. Мърло. Бом. Бом. Мач. Get out. Ай! Той заболя, брач. То опит Нищо беше няма. много велик. Господа и сапът. Кой ще кажеш за Бахопа? Добър Имам ли си? 101 бахо. Ай, чакай, то ско прави тук. Вярваш, че ще Какво го за... да те видя? Ай, па, из глава не го оцели. Майко, много слаб. Първия път го оцели с глава, че кой искаш? То с къде, бе? Да не го убиш първия път. Горе ли на буст?
Къде? Не е на буст. Абе! Махна го сега, какво да го направи? Беше на буст. Уби го! Какво да го направиш? Сега пикни и гледаш как си умрял от другото прозорче. Пускам се. Джейк, моля се. Ами не го знам къде, ако не. Сега ако ми взе другото прозорче, ще е много тъжно. Той няма да види. Дед викаш. Много възможно. Сега гледаш нощта тма. Нашия къде отиде този Да, пандигач? чуем да сейфем, той няма време да плантва. Да си. плантва. Ай, това е по-яко, взимай го. Той ще... Пак са така. Те ще са различни. Да. Доста добър потенциал има в него. Усещам го. Кое е ФАВ-5 ли? Не, това е пето. FAW пито. Да му е гано налива вече няма. То ско прави тук. Един е във вента. Вентрум. Майко! Аз викам, че си синя за това целе. Наша да е жив и здрав. Само че и жив и здрав не е. И пак не може. Къде му фръкна на този блок, що е? Този... Елект. Какво го блокчина, бе? Някакво там смисъл. Не знаеш, когато го удариш и скочиш, едновременно на смисъл. Не знам къде ти го обясня, нали сещаш, че... Не. Подскача. Какво би мечтите? Не, че имах. Като запада е запад. Много самай. Много викове, здравей. никой не чух. Само той му ти кажа. Крещят ми! Опа. Нашия голям любовен. Къде са, къде Крещят са? ми, не ги чувам. Конектор там мид, нали сещаш? Кабинката от мид, дето е си. Да, два удара. Аз му на един му шибнах 6 удара, 100 дигал, 6 прав. Знаеш, кое ще е яко? Да имаш по-малко демидж на битото от хитовете, смисъл. Хитнал си го да кажем 6 пъти, по 5 демидж съм такова. Кой вика се сети за мен? Аз защо? Не, някой ми писа, аз спомням. Да. Някой случайно ми е писал, без да иска. Да, бе, обърках за чата, да. Той мен никой не ме иска. Факт е. Аргясмо на него. Много викове, но всеки го чух. Бомбата! Чакай, бе! Абе, Гош! Гош! Стряскаш ма! Скараме! Тебе! Майкале! Чакай, че... Опа, без деска. Мисклик! Ай, то пак го късна, ма... Много викове, но никой не чух едина на бето. Айде ли! Сложи си тогава сухо. На бето кой се сети за мене? Телефона на мулте. Не мога да чувам. Защото запада е от запад. Айде дигни, човек. Мързима. Нервно. Факт е. Да си намеря. Някой АВП си намерих. Един е на бъто, сигурно ще сейф АВП-то, което го взе от мен.
Защото беше Мог ти, смърт. строша главата като дойде. Вече сигурно си, че. О, нашия много Просто добър ще му човек. дам нещо, всички му. О, нашия много добър с това МД, да, човек. И Да, да, да. затвориха. О, много е добър нашия. Направо... He's planting. Мяса, мастер, елит, голд, Я! калашник. Nice. Ба, дай да дефюзна аз, ба. Оби го сега за котните дай. Това е готово. Вземи скина. Това вика и другия зина. Другия зе сафари меша. Наша. Този може тук. Чедах да коим съседите за мен. Аз защо? Нещо долу ли? Как ти го има? Ало? Ко? Моля. Какво море, бе? Оф. Бата му голям. Опа, чай паща убия наша. Рашби is my plan. Наша запах. Рашби is my plan. And I do it Да, Френчи every пичи. round. Ай, че му викат наши, ай. Не знам. Що те викат, бе? Пусна една обява за колата. Ще я продайте ли? Май. Те е пусната, моята. Да, ай, пам иззад пичима. Къде? Мид, къде е? Ти си Мидул. мид. Чакай, то последен рунд, бе. Ей, ай дали. Ей, нашия с това ауто умре огамно зерно. Един не ме уби. Ай дали. 40 му взех. Аре бе! Абе, нашия много зле, бе. Аре бе, ръшкай, бе. Ще се сетиш. Ке е то? То нашия никой инфо не даде. Абе, то с байонет направо, човек. Ще взема, ще го фърля. Аз ще го взема. 200-300 и повече може да строчи. Ай, мисля, аз тъй като тебе да направя. Опа, чакай, къде тръгнах вече и забравя. Кажи кога тръгаме. Тръгваме. Го, шари, бе! Тургам. Туркеш ефенти мечтат. Guys, can you speak? Ай, един горе! То се беше много слаб. Зато и го убих. Аргиас, опа, нашия очи. Айде зад нас. Зад нас бе, олюговрен. Майко, нашия къв пустак е. То с оранжави. Ама аз нямам кръв, ама па ще ръш. Защото мога. Никой не флашнаха, май. Тебе се плащаш, що? Айде бе, слабак да обгарен. Оранжавия много. Ейс направи то. Човек, не... Днеска... На тренировката Франко докара там един някакъв негов приятел и вика, трябва сега да посочва то блока там, нали, до площадката. Вика, сега е там от покрива на този блок, вика, трябва да скоча и ми трябва един чидър. Той бавно загряваш. Не чадъра, ми чидър. Чидър ми трябва.
Да, Айде, иду скорее! Шибай хмур, 300 патронов в задник. Аз как те да го плетна бомбата, ама... Не, аз просто... Аз как се кача отгоре там на вратата и после, нали знаеш, там като се качиш отгоре на тази голямката кашонка, ама... Не. Ей, аз купях. Айде купи не да ме придружиш. Ай, дай ръчнем бъто, че на бъто не сме ходили. Дай им такова. Да, ни пако, а? Ай, кажи се. Свалям флаш, обърни се. Добре. Добре, 18, обади се. Ай, дале, убий го! Убих го. О, то стекна, колко го обичам. Не мога да взема дифюза, бе. Ай, червента! Тоско го убия. Няма успея. Браво, бе! Нямам никакво оръжие, дайте ми бизонче, супер. Пипи Байзън. Байзън с Кайзън. Как се казва това? Градско... покритие. Мисля, че така. Много малки тия букви по-големи трябваше да ги направят. Не мога го прочита. Градско покритие, мисля. Майде ти бъл снима. Чакай. Тулейт. Идвам. Той наш. И той. И ще най-великата граната. Той толкова стреля, бе. За кой ни кажеш, че са зад нас, бе? Аз не знаех. Зад вас. Behind! Ола, ман. То кога за и това, бе? Чулюе, берчет, кога за епе? Човек 100 М9 байонет. То направи ейст. Така ли? Ейст. Айс. Айс. Взимам АВП и кърча. Човек, даваш игра... Бул снима. Искам просто да спечелим играта, ко? Бул снима. Папа направи не и си вече са посел. Лък! XD! XD. Спиди, се гледаш как се ръшка, човек. Чакай тук метна бомбата. Аргяс! АВП, ще не дойдете. Ай, дале! Тоско прави... Значи, ще вземеш бомбата. Бексайд. Голям кашон на ато, бе. Бексайд, пърпул. Там. Ще се сетиш. Ти. Направо като вида на ония ножа и като вида твоя нож. Съсещаш, че сме много готини. Да. Че му е много по-як от него, я. XD. Чек. Знаеш кой искам да взема? Никой няма убия с това, ама ще го взема, човек. Ето е за кеф. Фристайл стил баскетбол. Кой е това? Ама пусни. Чакай. Ой, ръшка ми да. Чакай, ето нашия, като го знам. Какъв са пътуя. Аз ти кочикам, че никой няма без това оръжие. Ох, майко, това никога няма го взема повече, човек. Супер тъпото оръжие, аз уж да се избазикам, викам, ай, ще взема обия па някой. Никой па не убех, мани тая работа. Приспами се. Много викове, но никой не чух. Ти си мисля, че знаят ме, защото се прочух.
То къде отиде, бе? Дайте му фона. Той не си го видя, бе, смисъл. О, А дарил това съм ти ли го. беше? Мгм. Ай, аз не обърнах внимание. Аз опитам да къде е той. Кой си го видя, Люка? Защото дали са показала, не, аз викам, че го видя, защото и... Ма не го видях. Така ли, не го ли видя, бе? Не. Аз викам, че... Бул снима, майка, Е, бул снима. И защото не знаех, че си ти, викам, то си го видя. То си го видя, викам. Знаеш, че ще стане. Пекът стане... Направо става, разбираш ли. 100 калашник много ги правят, човек. Сега гледаш ли 103, ей тука? Няма го тук. Ай! Гледам. Бексайд. Бексайд, ей, ласт. Айде беш! Той това нашия, той не учил ладно. Да, Ай! да. Събори една птица. Той са флашен, той печага. Абе, то много зле бе, човек. О, оранжавия. Трябва да скочи от 8-я етаж с чида. И с оръжие съм най-добрия. Кой бе? Това го взех, човек, никой не убих с това. Това е най-тъпто оръжие. Ти си слаб. Да, може и те да се кажеш. Аз с това оръжие съм правил нещо колко ейстове. 3 Ейстове. ейстове. Буст ми га. Ай, да лети с ръжкат. Ръжкат, биш! Аз като ти казвам, че ръжкат, вие не ми вярвате. Ух, това на 6-9 бойня, такъв сакат е. Такъв сакат не е. Такъв сакат е чист български. Чухайна. Един чидър. Аз като ти казвам, че това оръжие съм бог. И колко уби с това оръжие, бе? Един човек. Е... 2 асиста. Ай, стига, човек. Май има това. Да се изгабрали малко с негеф или? Ти без това си слаб. Вай, на трито помп имам скино, човек, даже не знаех. Колко правиш, мисля, че много скина имаш ли? Не, те просто съм се сдропнали такива. Бусми пърпъл. Къде си? Идвам. Рек. Рек. Дроу. Шалалала. Рай. Шалала. Ми да ги свалям. Какво сваляш? Чици. Аре бе, то за ходи умира бе. Учи, когато го стрелям. То щях да го свалям. То То си е чиста птица. Е, това ще го кача, човек. Мога да ни кача цялата игра, ама е този момент е тук ще го кача, човек. Често ни чека направо. Майко, мерника ме на него. 2 пълнителя изхабих. Майко, човек, ти отлично. Ало? Идваме. Добре. Лък, мътка. Драй. Шалалала. Мют. Не ще си доизграеш играта. Давай. Така. Другия рунд. Взимам 50-то и ръшкам бито. Не ме интересува ни най-малко.
Виж го. Чалалала. Гош е слаб. Знам. Тук се обърках малко. Абе, човек, това ми е любимото оръжие. Не мога да го взема, човек, с паската. И ръшкамбото. Дойде да подкрепя. Седите ли с помпа се? Не, стигал. Само че гледай кой ги прави. Тряс! То се е мой. Той скаут бил, бе. Аз не знам. I'll be go. Майко Contact. човек! И сега другия рум се стягам. Чакай, че си подмятам тук мишката. Право ще е раз такова човек. Че колко ще имаш по химия? А Гош? Гош? Open. Уу! Гош, ко стана, бе? Да не ми затвори, бе, ко стана, бе? Не бе. Ай, Марти, аз ще... Дай да приключваме, ай хора, ай това беше, айде, Ай, много съм добър, чао. Марти, слапа и чао. Ай, чао. I'm still dreaming. Used to have a little, now I have a lot. No matter where I go, I know where